Мисля, че е неучтиво да се подслушва, сър. Съжалявам, че не си чул. Жалко заради теб самия. Не свиря прецизно, това всеки го може, но свиря с великолепна изразителност. Що се отнася до пияното, силата ми е в чувството. Вещината оставям за живота. Да, сър. Като споменах за живота, готови ли са сандвичите, които поръчах за леди Бракнел? Разбира се, сър. Амбише с краставица. Между прочим, виждам описал си в домакинската книга, че в четвъртък, когато вечерах с лорд Шорман и мистер Уърдинг са изпити 8 бутилки шампанско. Да, сър. 8 бутилки и една пинта. Защо в домовете на еркените слугите винаги пият толкова много шампанско? Питам те просто за сведение. Отдавам го на доброто качество на виното, сър. Забелязал съм, че у семейните шампанско рядко е първокачествено. Господи, бракът, толкова ли поручава? Предполагам, че е доста приятно състояние, сър. Малко опит имам в това отношение. Бях женен само веднъж. Стана недоразумение между мен и едно младо създание. Не мисля, че семейната история ме интересува твърде, Лейн. Така е, сър. Аз сами избягвам да размишлявам върху това. Напълно основателно. Достатъчно, Лейн, свободен си. Благодаря, сър. Вижданията, Лейн, за брака ми се струват някак освободени. И наистина, ако не ни дава добър пример, каква за Бога е ползата от нисшата класа? Мистер Ернест Уординг. Как се скъпи, мил Ернест? Какво те води в града? Удоволствията, Алджи, удоволствията, какво друго би могло да ме води? Виждам, че ти както винаги си похапваш. Доколкото знам, доброто общество е прието леко да се подкрепиш към 5 часа. А ти къде се губиш в миналия четвъртък? В провинцията. И какво по дяволите правиш там? Когато човек е в града, се забавлява, когато е в провинцията, забавляват другите. И кого забавляваш? О, съседите. Имаш ли приятни съседи в Шропшир? Ужасно противни, с нито един не си говоря. Сигурно страхотно ги забавляваш. Между другото, живееш в градство Шропшир, нали? Какво? Да, разбира се, Шропшир. За какво са всичките тези чаши? И сандвичи с краставица? Какво е цялото това разточителство преди един толкова млад човек? Кой ще идва на чай? О, само Лели Огъста и Гвендолин. Прекрасно! Да, всичко това е много добре, но не мисля, че Лели Огъста ще одобри особено присъствието ти тук. Мога ли да попитам защо? Скъпи приятели, начинът, по който флиртуваш с Гвендолин е абсолютно безсрамен. Почти толкова безсрамен, колкото и начинът, по който тя флиртува с теб. Аз съм влюбен в Гвендолин. Дошъл съм в града специално, за да й направя предложение. Мислех, че каза, че си дошъл да се забавляваш. А не това аз му казвам работа. Ти си абсолютно прозаичен. Моля да не пипай сандвичите с краставица, приготвени са специално за Лели Огъста. А ти защо непрекъснато ядеш от тях? Това е съвсем отделен въпрос. Тя ми е Леля. Вземи си хляб с масло. Те са за Гвендолин. Тя умира за хляб с масло. Бива си ги. Но това не означава да ядеш всяка всичко е само за теб. Държи се, сякаш вече си женен за нея. Не си, а и не мисля, че някога ще бъдеш. Защо по дяволите говориш така? Ами първо, момичета никога не се женят за тези, които флиртуват. Смятат го за непочтение. Говориш глупости. Не говоря глупости. Това е самата истина, която обяснява изключително високия брой ергени, които се срещат навсякъде. И второ, няма да дам съгласието си. Ти няма да дадеш съгласието си. Скъпи приятели, Гвендолин ми е първа братовчетка и преди да ти разреша да се ожениш за нея, трябва да обясниш цялата история с Сесили. Сесили? За какво по дяволите намекваш, Алджи? За какво Сесили става дума? Аз не познавам такава жена. Донеси табакерата, която мистер Уърдинг остави, когато беше на вечерята миналия път. Слушам, сър. Да не искаш да кажеш, че си държал през цялото това време табакерата ми. Да беше ме уведомил. Аз си изпращам писма до Скотланд Ярд като обезумял. За малко да предложа голяма награда. Ще ми се да я предложиш. В момента се намирам в изключително затруднено финансово положение. Няма нужда да се предлага голяма награда, след като табакерата вече е намерена. Трябва да отбележиш, това е доста подло от твоя страна, Ернест. Така или иначе няма значение. Сега като виждам надписа гравиран отвътре, разбирам, че табакерата не е твоя. Разбира се, че е моя.
Стотици пъти си ме виждал с нея и нямаш право да четеш каквото и да е написано вътре. Да четеш какво е написано в чужда табакера е проява лишена от всякакво джентълменство. Върни ми табакерата, Алджи. Да, но тя не е твоя. Подарък е от някаква Сесили, а ти каза, че не познаваш такава жена. Щом толкова държиш да знаеш, Сесили моя леля. Твоя Леля. Да, очарователна възрастна дама. Живее на Тъмбридж Уелс. Върни ми табакерата, Алджи. Да, но защо тя нарича себе си Сесили, ако е твоя Леля и живее на Тъмбридж Уелс? Драги ми приятелю, От малката Сесили с най-искрена обич. не виждам нищо необичайно в това. Едни лели са високи, други не са. Можем спокойно да оставим самата Леля да реши този въпрос. Ти си мислиш, че всички лели трябва да са като твоята. Ама, че глупости. Дай си ми табакерата. Да, но защо тя те нарича Чичо? Малката Сесили с най-искрена обич на скъпия Чичо Джак. Не възразявам Лелята да е малка, но защо независимо от размера си, тя се обръща към племенника си с Чичо? Ето това не мога да си изясна. Освен това ти не се казваш Джак, а Ернест. Не се казвам Ернест, а Джак. Винаги си ми казвал, че си Ернест. На всеки съм те представил като Ернест. А име ти подхожда и толкова прилича до тебе. Ти си най-сериозният човек, когато познавам. Безумно да твърдиш, че името ти не е Ернест. Ето, написано е на визитната ти картичка. Мистер Ернест Уърдинг, Б4, Олбен. Ще си я запазя като доказателство, ако пак се опиташ да го отричаш пред мен, пред Гуендалин или пред когото и да било. Е, добре тогава. В града съм Ернест, а в провинцията Джак. А табакерата ми е подарена в провинцията. Но това не обяснява факта, че твоята малка леди Сесили, която живее на Тъмбридж Уелс, те нарича Чичо. Хайде, момчето ми, изплюй най-после камъчето, разкажи ми цялата история. Между другото, винаги съм те подозирал, че си заклети таен бамбарист, а сега вече съм сигурен. Бамбарист? Какво по дяволите значи бамбарист? Ще ти обясня значението на превъзходния израз, ако бъдеш така добър да ме осветлиш, защо в провинцията си Джак, а в града Ернест. Добре, но първо ми върни табакерата. Ето я. И изложи обяснението си. Надявам се да е правдоподобно. Приятелю, няма нищо неправдоподобно в моята история. Тя дори е много обикновена. Старият мистер Томас Кърдю, който ме осинови, когато бях съвсем малък, ме назначи в завещанието си за настойник на мис Сесили Кърдю, неговата внучка. Сесили ме нарича Чичо от чувство за уважение, което ти едва ли би оценил. И тя живее в провинцията, в моето имение, където за нея се грижи прелесната и гувернантка мис Призъм. Къде, между другото, се намира това имение? Това не те интересува, момчето ми, ти няма да бъдеш поканен там. Между другото, съвсем спокойно мога да съобща, че не е в Шропшир. Така се и знае. Случи ми се на два пъти да бамбаросвам и Шропшир. Хайде, продължавай. Защо в града си Ернест на провинцията Джак? Скъпи ми Алджи, не знам дали можеш да разбереш моите истински мотиви. Ти си съвсем несериозен. Когато човек е определен за настойник, той трябва да се отнася към всичко високо морално, негов дълг. И тъй като високоморалната позиция не допринася твърде много нито за здравето на човека, нито за щастието му, за да наминавам към града и да се забавлявам, измислих, че имам по-млад брат на име Ернест, който живее в Олбани и се забърква в най-ужасните истории. Това, скъпи ми Алджи, е цялата истина. Проста и неподправена. Истината никога не е проста и рядко е неподправена. Много находчиво си измислил по-малък брат на име Ернест, за да можеш да идваш града, когато си поискаш. Аз пък измислих един безценен, вечно болнав приятел на име Бъмбари, за да мога да идвам да ходя в провинцията, когато си поискам. Бъмбари е изключително ценен. Ако не беше вечно влошеното му здраве, нямаше да мога да вечерям с теб Уилис тази вечер, например, защото съм поел ангажимент към Леля от гъста преди седмица. Не съм те канил да вечеряме до вечера. Знам, хич не те бива да отправиш покани. И това хич не е добре. Нищо не дразни хората повече от това да не получават покани. По-добре вечеря и с Леля си Огъста. Нямам никакво намерение. Първо бях там на вечеря в понеделник, а да вечеряш веднъж седмично с роднините си е напълно достатъчно. Второ, когато съм там на вечеря,
се отнася с место член от семейството и по тази причина ме оставят или без дама, или ме задължават да забавлявам две. И трето, знам до кого ще ме сложи да седне Леля тази вечер. До Мери Паркюър. Тя винаги флиртува със собствения си съпруг през масата. Възмутително, много неприятно, даже неприлично. И тези неща изключително зачестяват. Възмутително е толкова жени в Лондон да флиртуват с собствените си съпрузи. Изглежда фалшиво. Освен това сега знам, че си заклет бамбарист и искам да поговорим за правилата на тази игра. Въобще не съм бамбарист. Ако Гуендолин приеме предложението ми, трябва да убия моя брат. Всъщност, ще го убия при всички положения. Сесили прекалено много започна да се интересува от него. Много неприятно. И ще трябва да се отърва от Търнест. И те съветвам и ти да направиш същото с твоя мистер полавен ти приятел с безумното име. Нямам никакво намерение да се разделим с Бъмбари. И ако ти някога се ожениш, като дълбоко се съмнявам, ти също би бил много щастлив да познаваш Бъмбари. Глупости. Мъж, който се жени без да познава Бъмбари, го чака невероятна скука. Ако се оженя за очарователно момиче като Гуендолин, а тя е единствената, за която бих се оженил, въобще няма да има нужда да познавам Бъмбари. Тогава жената би имала нужда да го познава. За да бъде щастлив в семейния живот са необходими трима, а не двама. Тази ми теория, скъпи млади приятелю, френската драма ни я набива в главите последните 50 години. И същата тази теория през това време щастливото английско семейство я доказва на практика. Това трябва да е Леля Огъста. Само роднините и кредиторите звънят по този вагнеровски начин. Ако сега отпусна вниманието за 10 минути, за да можеш да направиш предложение на Гуендолин, ще вечеряме ли в Уилис тази вечер? Да, щом толкова искаш. Знай обаче, ще държа да спазиш на обещанието си. Ненавиждам хората, които се отнасят несериозно към храненето. Намирам ги за повърхностни. Лейди Бракнел и мис Ферфакс. Добър ден, скъпи ми Алджернън. Надявам се, че ще се държиш добре днес. Чувствам се отлично, Леля Огъста. Това не е съвсем едно и също. Всъщност, двете неща рядко вървят заедно. Господи, колко си елегантна. Аз винаги съм елегантна. Не така, мистер Уърдинг? Вие сте абсолютно съвършенна, мис Ферфакс. Надявам се, не до толкова, защото иначе няма да има възможност за усъвършенстване. Аз възнамерявам да се усъвършенствам в много отношения. Съжалявам, че малко закъсняхме, Алджернън, но се чувствах длъжна да навеста милата лейди Хапбари. От смъртта на клетия и съпруг не съм ходила от тях. Не съм виждала жена толкова да се промени. Изглежда с 20 години по-млада. А сега ще пия чай с един от онези хубави сандвичи с краставица, които ми обеща. Да, Леля Огъста. Няма ли да дойдеш да седнеш тук, Гуендолин? Благодаря, мама. Тук ми е удобно. И тази добра. Лейн, къде са сандвичите с краставица за Леди Огъста? Днес нямаше краставици на пазара са. 2 пъти ходих. Нямаше краставици. Не са. Дори срещу пари в брой. Благодаря, Лейн, свободен си. Съжалявам много, Леля Огъста, че не е имало краставици дори срещу пари в брой. Няма значение, Алджернън. Аз вече хапнах няколко препечени кифлички у лейди Хапбари, която струва ми се напоследък живее само заради удоволствията. Чух, че косите са и се изрусили от скръб. Несъмнено са променили цвета си. По каква причина, разбира се, не мога да кажа. Благодаря. Приготвила съм ти една прекрасна изненада за до вечера. Ще те сложа да седнеш до Мери Паркюър. Тя е прелесна жена и се държи безкрайно мило със съпруга си. Удоволствие да ги гледаш. Боя се, Леля Огъста, че все пак ще трябва да се откажа от удоволствието да вечерям у вас тази вечер. За нищо на света, Алджернън. Това напълно ще обърка подреждането на масата. Чичо ти ще трябва да вечеря горе сам в стаята си. За щастие той е свикнал.
Много съм разочарован и с огромна мъка трябва да споделя колко неприятно се чувствам, но току-що получих телеграма, която ме известява, че бедният ми приятел Бъмбари е отново много болен. Смята, че трябва да бъда при него. Странно. Очевидно този мистер Бъмбари има необичайно лошо здраве. Да, бедният Бъмбари е тежко болен. Честно да ти кажа, Алджернън, мисля, че е крайно време този мистер Бъмбари да реши ще живее ли или ще умре. Това негово колебание по въпроса е абсолютно недопустимо. Аз по никакъв начин не подкрепям състраданието към болните в наши дни. Това само ги поощрява да боледуват повече. Пръв наш дълг в живота е да бъдем здрави. Непрекъснато го повтарям на буркият Чичо, но то очевидно не го взема под внимание, съдейки по здравословното му състояние. Ще ти бъда много признателна, ако помолиш мистер Бъмбари от мое име да бъде така любезен да не повтаря кризата си в събота, защото разчитам на теб за оформянето на музикалната програма. Това е последния прием за сезона у нас и музиката трябва да бъде такава, че да предразполага към разговори. Особено сега, когато сезона свършва и вече всеки е казал каквото има да казва, а то в повечето случаи не е много. Ще говоря с Бъмбари Леля Аугъста, ако още е в съзнание. И мога да обещая, че в събота ще бъде добре. А музиката, разбира се, е сериозна работа. Бъди така добра да дойдеш с мен в съседната стая, за да ти покажа набързо какво съм нахвърлил за музикалната програма. Благодаря ти, Алджернън. Много предвидливо от твоя страна. Сигурна съм, че след малки промени от моя страна, музиката ще стане превъзходна. Ще махна френските песни. Хората непрекъснато ги приемат за неприлични. Или се възмущават, което е снавско, или пък се смеят, което е още по-лошо. Виж, немският език звучи далеч по-пристоен. Да, убедена съм, че е така. Гуендолин, идваш ли? Идвам, мама. Чудесен ден, нали, мис Ферфакс? Моля ви, не говорете с мен за времето, мистер Уърни. Винаги, когато някой ми говори за времето, съм сигурна, че има нещо друго предвид. А това не е верно. Аз наистина имам нещо друго предвид. Така си мисля. Впрочем, никога не греша. Бихте ли ми разрешила да се възползвам от краткото отсъствие на леди Бракнел? Съветвам ви да го сторите, възможно най-бързо. Мама има навика да нахлува в стаята. Неочаквано, за което често ви говоря. Мис Ферфакс, откакто ви срещнах, ви обикнах повече от всяка друга девойка, която съм срещал някога. Откакто ви срещнах. Да. Наясно съм с това. Но бих желала да бъдете поне малко открит пред хората. За мен вие винаги сте били обект на описуема възхита. Още преди ви срещна дори. Съвсем не ми бяхте безразличен. Ние живеем в епоха на идеали, надявам се, че го знаете, мистер Уърни. А моят идеал е да се влюбя в някого на име Ернест. Има нещо в това име, което вдъхва неимоверно спокойствие. В мигът, в който Алджернън спомена за първи път, че има приятел наречен Ернест, разбрах, че съм обречена да ме обичам. Наистина ли му обичаш, Гуендолин? Страшно! Скъпа моя, не можеш да си представиш с какво щастие ме изпълваш. Единствено Ернест. Нали не искаш да кажеш, че не би ме обичала, ако не се казва Ернест? Но ти се казваш Ернест. Да, така е, но да предположим, че се казвам по друг начин. Нима тогава не би ме обичала. О, това е чисто и просто метафизично разсъждение. И както повечето метафизични разсъждения няма нищо общо с реалните факти от живота, които са ми известни. Гуендолин, казвам честно, аз не държа много на името Ернест. Мисля, че изобщо не ми подхожда. Как? Подхожда ти перфектно, възхитително име. В него има своеобразна музика, поражда трепет. Да, но има някои много по-хубави имена. Например, Джак. Едно очарователно име. Джак! Не. Той изобщо не е музикално. То не вълнува и не поражда абсолютно никакъв трепет. Освен това, Джак е гареното на Джон. Съжалявам всяка жена омъжена за човек с такова име. Безкрайно скучен живот и предстои с него. Единствен залък за щастие.
Името Ернест. Гуендолин, незабавно трябва да бъда прекръстен. Искам да кажа, ние незабавно трябва да се оженим. Да се оженим ли, мистер Уординг? Еми да, как иначе? Вие знаете, че ви обичам. А и вие ми дадохте да разбера, че вие не сте ми безразлична, мис Ферфакс. Да, аз ви обожавам. Но вие все още не сте ми направили предложение. Не сме говорили за женитба. Дори не сме засягали тема. Ами може ли сега да ви направя предложение? Мисля, че моментът е изключително подходящ. И за да ви спестя евентуално разочарование, мистер Уординг, съм склонна да ви кажа предварително, че съм напълно решена да приема. Гуендолин! Да, мистер Уординг, желаете да ми кажете ли нещо? Ти знаеш какво желая да ти кажа, Гуендолин? Знам, но вие не го казвате. Гуендолин, ще се лъжиш ли за мен? Разбира се, скъпи, колко дълго трябваше да набираш смелост. Струва ми се, че нямаш голям опит в предложението за женитба. Единствена моя, ти си първата, която обичам на света. Да, но мъжете често правят предложения. Ей така, за да се упражняват. Брако Ернест, например. Всички приятелки ми го казват. Ернест, имаш прекрасни сини очи. Толкова сини. Надявам се, че винаги ще ме гледаш с този поглед върху сега. Особено ако наоколо има и други хора. Мистер Уординг! Изправете се, сър! Ма какво е това полуполегнало положение? Хамъче неприлична поза. Мама, моля те да се оттеглиш в другата стая. Мястото ти сега не е тук. Освен това, мистер Уординг все още не е свършил. Не е свършил какво, ако смея да попитам? Ами аз се сгодих за мистер Уординг, мама. Това е. Извини ме, но ти за никого не си сгодена. Когато се сгодиш, аз или баща ти, ако здравето му позволява, ще те уведомим за това. Годежът приятен или неприятен, в зависимост от ситуацията, трябва да бъде изненада за едно младо момиче. То в никакъв случай не бива да взема самостоятелни решения от подобен характер. А сега, мистер Уординг, ще ви задам няколко въпроса. Докато правя тези питания, ти, Гуендолин, ще ме чакаш долу в каретата. Мама! Каретата, Гуендолин. Гуендолин! Каретата! Седнете, мистер Уординг. Благодаря, леди Брак, но предпочитам да стоя прав. Чувствам се длъжна да ви уведомя, че вие не фигурирате в списъка ми с младите мъже, които са достойна партия за женитба. Макар че списъка ми е същия като на милата херцогиня Болка. Всъщност, ние работим съвместно. Почти съм готова да впиша и вашето име. Стига отговорите ви да задоволяват изискванията на една преданна майка. Пушите ли? Да си призная, пуша. Радвам се да го чуя. Един млад мъж все трябва да има някакво занимание. Доста безделници се мотаят из Лондона. На колко сте години? На 39. Чудесна възраст за женитба. Винаги съм била на мнение, че когато един мъж реши да се жени, той трябва да знае или всичко, или нищо. Вие какво знаете? Нищо не знае, леди Бракнел. Драго ми е да го чуя. Ненавиждам всякакво вмешателство във вроденото невежество. То е като нежно, екзотично, цветно. Докоснеш ли го и толкова. Теорията за съвременното образование е абсолютно погрешна. За щастие, образованието в Англия не дава никакви резултати. Какви доходи получавате? Между 7 и 8 хиляди на година. От земя или от инвестиции? Предимно от инвестиции. Това е добре. Не стига, че плащаш данъци за земята, докато си жив,
А след смъртта ти, наследниците ти поемат задълженията. Така че земята отдавна е престанала да бъде източник на доходи и на удоволствия. Дава ти положение в обществото, но ти пречи да го поддържаш. Това е всичко, което може да се каже за земята. Имам къща в провинцията с малко земя, около 1500 акра, но честно казано не разчитам много на нея за реалните си доходи. Всъщност, ако трябва да обобщя, само браконьерите имат някаква полза от нея. Къща в провинцията ли? С колко спални? По-късно ще уточня това. Надявам се, че имате и къща в града. Скромно и добродушно момиче като Гуендолин трудно би понесло живота на село. Имам къща на Белгрейв Скуер, но е наета от Леди Блоксън до края на годината. Леди Блоксън? Не я познавам. Тя не излиза много често, на преклонна възраст е. Предполагам, знаете, че това в наши дни не е гаранция за порядъчност. На кой номер е къщата ви на Белгрейв Скуер? На 149. Старомодната част. Знаех си, че има нещо наредно. Но както и да е, лесно може да променим нещата. Модата ли имате предвид или страната на площада? И двете, ако е необходимо. Какви са политическите ви пристрастия? Боя се, че нямам такива. Либерал-юнионист съм. Те се числят към консерваторите. Гостуват ни на вечеря или просто наминават. Вече можем да преминем към по-обикновените теми. Живи ли са родителите ви? Загубих ги и двамата. И двамата? Да загубиш единия си родител би могло да се сметне за нещастие. Но да загубиш и двамата ми се струва чиста небрежност. Кой беше баща? Не зная. Както вече казах, загубих и двамата си родители. Но ако трябва по-точно да се каже, те са ме загубили. Всъщност, аз не зная кой съм по происход. Аз съм намерен. Намерен? Покойният мистер Томас Кърдил, стар джентълмен с благ и милостив характер, ме е намерил и ми дал името Уърдинг, тъй като имал в джоба си билет за първа класа за Уърдинг. Намира се в градство Съсекс, морски курорт. И къде ви е намерил този милостив джентълмен с билет за първа класа в джоба си за морски курорт? Пътна чанта. Пътна чанта ли? Да, бил съм в пътна чанта. Голяма, черна чанта с дръжки, кожена чанта, всъщност най-обикновена чанта. И на кое място точно този Томас Кърдю се е натъкнал на тази обикновена чанта? Гардероба на гара Виктория. Дали му е вместо неговата по погрешка. Гардероба на гара Виктория ли? Да, на перона за Брайтън. Перонът не е важен, мистер Уърдинг. Да ви кажа честно, доста съм смутена от това, което току-що ми съобщихте. Да бъдеш роден или отгледан в пътна чанта, било тя с дръжки или не, показва незачитане на традиционните семейни добродетели, което ми напомня на най-големите жестокости на Френската революция. Предполагам, знаете докъде доведе всичко това. Колкото до мястото, на което е намерена тази чанта, гардеробът на една ЖП гара би могъл да се използва за укриване на любовна авантюра. Предполагам, се използва за същото и до днес, но в никакъв случай не ви дава основание да бъдете уважаван в доброто общество. В такъв случай, мога ли ви помоля да ми кажете какво трябва да направя? Не е необходимо да ви казвам, че съм готов на всичко за щастието на Гуендолин. Бих ви препоръчала, сър, да направите всичко възможно, да си набавите някакви роднини преди сезона да е свършил и да се снабдите поне с един родител, независимо от кой пол. По възможно най-бързия начин. Не мога да си представя как бих се справил с всичките тези работи. Мога да ви покажа пътната чанта, разбира се. Тя е в къщи в гардероба. Надявам се, че това ще ви удовлетвори, леди Бракнел.
да удовлетвори мен ли са? Та какво общо имам аз с това? Как си представяте, че лорд Бракнел и аз ще позволим на единствената си дъщеря, отгледана с толкова нежност, да се омъжи за човек, който произхожда от гарата, или да се свържи с притежателите на някаква чанта? Какво говорите, мистер Уърдинг? Бъдете така любезен да ми отворите вратата, сър. И да ви бъда ясно, от сега нататък всички връзки между нас и мис Ферфакс са изключени. Изключени! За Бога, Алджи, престани да свириш тази мелодия. Каква е тази глупост от твоя страна? Какво, приятелю, да не мине добре? Да не искаш да кажеш, че Гуендалин ти е отказала? Познавам я, тя е такава. Отказва на всичките си почитатели. Има лош характер. О, не. Тя е благоразположена. Що се отнася до нея, ние сме сгодени. Но майка й е направо невъзможна. Не съм виждал никога такава горгона. Всъщност, нямам представа как точно изглеждат горгоните, но съм сигурен, че лейди Бракнел е точно такава. Във всеки случай чудовище и за съжаление не е от митологията, а това е неприятно. Извинявай, Алджи, може би не трябва да говоря така за леля ти пред теб. Скъпо мое момче, изпитвам истинско удоволствие да слушам как обиждат роднините ми. Това е единствената ми отплата за това, че съм принуден да ги търпя. Роднините не са нищо друго, освен досадници, които не знаят как да живеят, нито пък се сещат кога да умрат. Алджи, нали не мислиш, че Гуендалин може да заприлича на майка си след около 150 години? Всички жени рано или късно заприличват на майките си. Това е тяхната трагедия. За разлика от мъжете. Много умно, няма що. Но поне добре казвам. И твърде вярно, като всяка една мъдрост в цивилизования ни свят. Ти призна ли пред Гуендалин, че в града си Ернест, истина, че в града си Ернест е провинцията Джак? Скъпи ми Алджи, истината не е сред нещата, които се споделят с едно красиво и нежно момиче. Не мога да разбера какви са тези разбирания за това как се общува с жена. Единственият начин да общуваш жена е да я ухажваш, ако е красива. Ако не е нещо особено, да ухажваш някоя друга. Говориш глупости. А за твоя брат, какво ще обясниш за разпуснатия Ернест? До края на седмицата трябва да съм се отървал от него. Ще кажа, че е починал от удар в Париж. Мнозина умират от това съвсем внезапно, нали? Да, но то е наследствено. Предава се по семейна линия. По-добре кажи остра простуда. Сигурен, че острата простуда не се предава по семейна линия. Разбира се. Добре тогава. Горкият ми брат Ернест е покосен от остра простуда в Париж. И с това го отстранява. Струва ми се, че каза за мис Кърдю, че твърде много се интересува от горкият ти брат. Тя няма ли да понесе тежко загубата му? О, нямам притеснение за това. Мис Кърдю не е глупово и романтично момиче. Храни се редовно, излиза често на разходки и не обръща никакво внимание на уроците си. Много бих искал да видя мис Кърдю. Ще направя всичко възможно никога да не я видиш. Тя е невероятно красива и едва на 18. Ти казвал ли си на Гуендалин, че имаш невероятно красива поверница, която е едва на 18? Приятелю, тези неща не са за споделяне пред хората. Аз съм сигурен, че Гуендалин и Сесили ще станат много добри приятелки. Готов съм да се отзаложа на всичко, че половин час след като се срещнат, те ще се наричат една друга сестри. Това жените го правят, само след като вече са нарекли с други имена. А сега, ако искаме да намерим хубава маса в Уилис, трябва да отидем да се провлечем. Ти знаеш, че вече почти 7. За теб винаги е почти 7. Ама аз съм гладен. Не съм те виждал някога да не си гладен. Мис Ферфакс. Гуендалин, за Бога! Алджи, бъди така мил да се обърнеш с гръб. Имам да кажа нещо много специално на мистер Уърдинг. Скъпа моя, Ернест.
Боя се, че ние никога няма да се оженим, съдейки по изражението на маминото лице. Тя не ще го допусне. Но въпреки, че тя най-вероятно ще ни попречи да станем съпрузи. И аз ще трябва да се оженя за някой друг и то не веднъж. Нищо от това, което тя би направила, няма да промени безкрайната ми любов към теб. Гвендолин, скъпа! Историята на твоя романтичен происход, както мама ми разказва, допълвайки с досадни забележки, ми трябва да дадата на душата. Името ти ме очарова неустоимо, а скромността на твоя характер те прави възхитително неразбираем за мен. Адресът ти в Албани го има. Кажи ми адресът си в провинцията. Мейнър Хаус, Ултън, Хартфоршир. Надявам се, че там има добра пощенска служба. Това може да ни потрябва при някоя отчаяна постъпка. Ще поддържаме контакт ежедневно. Единствена моя. Колко време ще останеш в града? До понеделник. Чудесно! Алчи, сега можеш да се обърнеш. Благодаря, вече го направих. А също можеш да позвониш за прислугата. Ще ми разрешиш ли да ти изпратя до каретата, Гвендолин? Разбира се. Аз ще изпратя мис Ферфакс. Добре, сър. Донеси ми чаша шери, Лейн. Слушам, сър. Утре тръгвам да бамбаросвам. Вероятно няма да се върна до понеделник. Приготви ми фрака, смокинга и всички бамбариски костюми. Слушам, сър. Надявам се утре времето да е хубаво, Лейн. Времето никога не е хубаво, сър. Лейн, ти си непоправим песимист. Старая се да ви задоволя, доколкото мога. Какво възхитително чувствително момиче! Единственото, което съм виждал някога. За Бога, защо се смееш така? Нищо, сетих се за горкия бъмбари. Ако не бъдеш внимателен, твоя приятел Бъмбари някой ден ще ти изиграе сериозна неприятност. Обичам неприятностите. Те са най-несериозното нещо. Чудесен ден, нали, мистер Факс? Моля, не говорете с мен за времето, мистер Уърдинг. Винаги, когато някой ми говори за времето, съм сигурна, че има нещо друго предвид. А това ме изнерви. Аз наистина имам нещо друго предвид. Така си мислех. Впрочем, никога не греша. Със сигурност това обикновено занимание, като идването на деца, е по-скоро задължение на градинаря. Особено когато чакат такива интелектуални занимания. Немската ти граматика е на масата. Моля да я отвориш на страница 15. Ще повторим вчерашния урок. Аз не обичам немския. Толкова твърд език. Да доросло немски има чувство, че погрознява. Скъпо дете, знаеш колко загрижен е настойникът за твоето усъвършенстване във всяко отношение. Не забравяй постоянните грижи, които му създава оня безделник брат му. Дано някой път, че чуджак пускаме онзи безделник брат му да ни посети. Вероятно бихме го повеляли добре ми с призъм. Особено вие, сигурна съм. Не мисля, че дори аз бих могла да променя характера му, който по думите на брат му е непоправимо слаб и непостоянен. Каквото човек си посее, това ще пожъне. Прибери дневника си, Сесили. Не виждам изобщо защо трябва да си водиш дневник. Водя го, за да записвам прекрасните тайни на живота си. Ако не ги записвам, сигурно би ги забравила. Паметта, скъпа моя Сесили, е дневникът, който винаги носим със себе си. Да, но паметта обикновено запазва хрониката на неща, които никога не са се случили или никога не са могли да се случат. Аз мисля, че паметта е виновна за почти всички тритомни романи. Не пренебрегвай тритомните романи, Сесили. Дори аз на младини съм написала един роман. Наистина ли, мис Призъм? Отпечата ли е вашия роман? Уви не. За съжаление, ръкописът беше изгубен някъде. Но да се върнем на работата, скъпо дете. Тези разговори са безмислени.
Доктор Чезюбъл, удоволствие да ви видя. Как сте тази сутрин, мис Призъм? Вярвам, че сте добре. Мис Призъм току-що се оплакваше от леко главоболие, доктор Чезюбъл. Вероятно ще се отправи добре една кратка разходка в парка с вас. Сесили, не съм споменавала за никакво главоболие. Наистина не сте, мис Призъм. Инстинктивно срещам, че ви боли глава. Точно какво си мисля, когато доктор Чезюбъл дойде, а не за млад Невски. Надявам се, че сте старателна ученичка. Боя се, че не съм. Ако аз бях ученик на мис Призъм, не бих откъсвал поглед от устните й. Казвам метафорично. Взех метафората от ученичките. Допускам, че мистър Уърдинг все още не се е върнал от града. Не го чакаме по-рано в понеделник след обед. Да, той обича да прекарва неделите си в Лондон. Не е от тези хора, за която единствена цел е забавлението, както разправят за онзи неудачник, брат му. А сега да оставим Егерия и ученичката й насаме. Егерия? Но аз се казвам Латишия, докторе. Просто класическа алюзия, заимствана от класическите автори. Надявам се да ви видя и двете на вечерна служба. Скъпи докторе, все пак мисля да се поразходя с вас. Май имам някакво главоболие и една разходка би ми се отразила добре. С удоволствие, мис Призъм, с удоволствие. Можем да отидем на училището и да се върнем. Сесили, докато ми няма, чети политическата икономия. Омразна политическа икономия, омразна география, омразна и преомразна немска граматика. Мистер Уординг току-що пристигна на гарата и донесъл ли багажа си. Мистер Ернест Уординг, Б4 Албани. Братът ми Чичуджак. Казахме ли ти ли му, че мистер Уординг е града? Да, мис. Той остана много разочарован. Казах му, че вие и мис Призъм сте градината. Каза, че иска да се с вас насаме. Поканете мистер Ернест Уординг да влезе. Мисля, че е редно да наредите на икономката да му приготви стая. Слушам ли се? Никога не съм срещала истински порочен човек. Чувствам се до някъде притеснена. Боя се, че той ще бъде обикновен като всеки друг. Да, такъв е. Вие сте моята малка братовчетка Сесили, нали така? Изпаднал се в странна грешка, не съм малка. Всъщност, струва ми се, че значително съм по-висока за годините си. А вие, както виждам от визитната ви картичка, сте братът на Чичуджак. Мой братовчет Ернест. Мой безпътен братовчет Ернест. О, съвсем не съм безпътен, братовчетки Сесили. Дори не знам как ви е хрумнала подобна идея. Ако не сте, значи сте мамили всеки по един непростив начин. Надявам се да не сте водили двойствен живот, преструвайки се на порочен, а всъщност през цялото време да сте бил добър. Това би било лицемерие. О, понякога съм бил неразумен. Радвам се да го чуя. Не знам изобщо как се попаднал тук. Чичуджак няма да се върне в понеделник след обед. Много жалко. Принуден съм да си тръгне с първия влак в понеделник сутринта. Имам неотложна среща, която бих искал да избягна. Не може ли да избегнете някъде друго, освен в Лондон? Не, срещата е в Лондон. Знам колко е важно да избегнете деловите си ангажименти. Защо все пак не останете? Чичуджак искаше да говори с вас за вашето емигриране. За моето какво? За вашето емигриране. Той отиде в града да ви купи необходимите дрехи. За нищо на света не бих позволил на Джак да ми купува дрехи. Да той не познава нищо от вратовръзки. Не са ви нужни вратовръзки. Чичуджак се ви изпраща в Австралия. В Австралия? То това е почти на ония свят. Свята на вечеря той каза, че ще ви сложи да се избирате между този свят, онзи свят и Австралия. О, така ли? Това, което съм чувал за Австралия и за ония свят, не е никак окуражително, братовчетки Сесили. Този свят е достатъчно добър за мен. А вие за него? Страхувам се не до там. И затова бих искал вие да ме вкарате в правия път и това да бъде вашата мисия, ако не възразявате, братовчетки Сесили. Този следобед нямам достатъчно време. Тогава имате ли нещо против самият аз да се заема с това? Доста Дон Кихотско от вашата страна. Но поне опитайте. Ще опитам. Ето вече се чувствам по-добре. Но изглеждате по-зле. Защото съм гладен. Как не се досетих? Трябваше да се сетя, че когато някой започва абсолютно нов живот, се нуждае от редовна питателна храна. Ще влезете ли?
Благодаря. Може ли преди това да закича цвете в бутониерата си? Никога не ми идва апетитът, без да съм закичил цвете в бутониерата си. Какво ще кажете за тебе жълта роза, маршал Мил? Не бих предпочел розова. Защо? Защото вие сте като розова роза, братовчетке Сесили. Не бива да ми говорите така. Мис Призън никога не ми казва подобни неща. Мис Призън е късогледа стара дама. Вие сте най-красивото момиче, което съм виждал. Мис Призън казва, че красотата е капан. Капан, в който всеки умен мъж би желал да падне. О, не ми се хваща в капан умен мъж. Няма да знам за какво да си говоря с него. Толкова сте самотен, доктор Чезър. Трябва да се ожените. Мизантроп бих приела, но женотроп никога. Не заслужавам, повярвайте ми, такъв неологизъм. Теорията и практиката на ранно-християнската църква са категорично против брака. Очевидно това е причината ранно-християнската църква да не живее до наши дни. Не схващате ли, скъпи докторе, че упоритото ергенство превръща мъжа в постоянен обект на изкушение? Мъжете трябва да са по-внимателни. Безбрачието отклонява слабият пол от правият път. А мъжът по-малко привлекателен ли става, когато се ожени? Жененият мъж е привлекателен само за собствената си жена. А често, както съм чувал, дори не и за нея. Това вече зависи от това доколко жената е интелигентна и състрадателна. Може да разчитаща на зрелостта. Младите жени са незрели. Говори, опирайки се на градинарството. Заимстват метафората от плодовете. Къде е Сесили? Може би не е следвало до училището. Мистер Уърдинг? Мистер Уърдинг? Това е вече изненада. Не ви очаквахме по-рано от понеделник следобед. Върнах се по-рано, отколкото очаквах. Надявам се, че сте добре, доктор Чезибъл. Мистер Уърдинг, да не би скръбното ви одеяние да издава някаква ужасна катастрофа? Брат ми! Срамни дългови разточителство? Още ли води разгулен живот? Мъртъв е! Брат ви, Ернест, е мъртъв? Абсолютно! Това да му е за урок. Вярвам, че ще се получи. Моите най-искрени съболезнования, мистер Уърдинг. Остава ви поне оттеглено, че бяхте толкова щедър и милостив към брат си. Горкият Ернест имаше много недостатъци, но загубата му е тъжна, много тъжна. Наистина тъжно, много тъжно. До него ли бяхте, когато почина? Не, починал е в Париж. Току-що получих телеграма от управителя на Гранд Хотел. А беше ли упомената причината за смъртта? По всичко личи остра простуда. Каквото посееш, това ще поженеш. Милосърдие, мис Призън. Милосърдие. Никой от нас не е съвършен. Ето, аз самият съм много подазлив на течение. Кога ще бъде погребението? Той е изразил желание да бъде погребан в Париж. Париж! Това показва колко лековерен е бил брат ви в края на дните си. Мистер Уърдинг, животът е радост и тъга. Може би, аз съм сигурен, че искате да спомена за семейното нещастие моята неделна проповед. Моята неделна проповед за значението на манната небесна в пустинята може да се приложи към всякакво събитие. Радостно или, както е в случая, трагично. Произнасял се ме на молебени за плодородие, на кръщенета, на първи причастия, в безрадостни и щастливи дни. Последния път я произнесох на събранието в катедралата на Обществото за предпазване от недоволство сред висшите класи. Самият епископ беше там и беше много впечатлен от някои аналогии, които аз приведох. Кръщенета ли споменахте, доктор Чезибъл? Припомняте ми нещо. Надявам се, че може да кръщавате. Разбира се, вие имате години опит в това нещо. За някое определено дете ли питате, мистер Уърдинг? Доколкото си спомням, брат ви не беше женен. Обикновено
хората, които живеят изцяло заради удоволствията, не са женени. Не става дума за дете, доктор Чезабъл. Много обичам децата. Но днес искам аз да бъда кръстен. Днес следобед, ако нямате други ангажименти. Но вие самият не сте ли кръстен вече? Не си спомням. Имате сериозни съмнения по въпроса ли? Да, мисля, че имам. Дали ще представлява някаква трудност това за вас? Смятате ли, че съм много възрастен? Не. Поръсването и най-вече потапянето в купола е съвсем нормална каноническа практика при възрастта. Потапяне в купел! Не се притеснявайте. Поръсването е съвсем достатъчно или поне препоръчително за мен. В колко часа желаете да извършим церемонията? Ще мине към 5:30, ако на вас това ви е удобно. Чудесно. А сега смятам повече да не досаждам попечаленият ви дом. Само се моля сръбта да не ви сломява. Мистер Уърни, често онова, което изглежда като горчива незгода, е зло за добро. А случилото се е много повече за добро, отколкото за зло. Чичучак! Радвам се, че се върнате! Какви ужасни дрехи носите! Лесни се прооблечете! Сесили? Дете мое! Какво има, Чичучак? Сякаш има зъбобол! Аз съм ти приготвила такава изненада! Знаеш ли кой те чака в трапезарията? Брат ти, Ернест! Кой? Това са глупости, аз нямам никакъв брат. Не говори така! Колко ти лошо се е държал с теб преди, все пак ти е брат. Не бъди толкова първосърдечен, не се отричаш от него. Ще му кажа да излезе, а ти ще му подадеш ръка на Чичучак. След като се примирихме с загубата му, внезапното му завръщане ми се струва още по-ужасно. Брат ми в трапезарията. Какво става тук? Пълен абсурд! О, небеса! Братко Джон, дошъл съм от града, за да ти кажа, че съжалявам за всички неприятности, които ти причиних и да те уверя, че от сега нататък възнамерявам да вода по-порядъчен живот. Чичучак, нали няма да откажеш да ръкуваш за собствения си брат? Нищо не може да ме накара да приема ръката му. Появяването му тук е пълно безобразие и той много добре знае защо. Чичучак, бъди мил, във всеки има по нещо добро. Ернест току-що ми разказа за бедния си приятел мистер Бъмбари, който толкова често посещава. А значи вече и за Бъмбари успя да ти разкажа. Да, каза ми всичко за бедния болен мистер Бъмбари и за ужасното му здравословно състояние. От тук нататък му забранявам да ти говори за Бъмбари и за каквото и да било друго. Приемам, че вината е само моя. Признавам, че имам сериозни провинения, но недружелюбното отношение на брат ми Джак дълбоко ме наранява, особено като се има предвид, че за пръв път идвам тук. Чичучак, ако не подадеш ръка на Ернест, никога няма да ти простя. Няма да ми простиш ли? Да, никога. Добре, тогава, но да е за последен път. Колко е приятно, нали, да бъдеш свидетел на такова чудесно помирение. А сега мисля да оставим двамата братя насаме. Сесили, ти ще дойдеш с нас. Добре, мис Призъм. Толкова се радвам. Ах, ти негодни главачи! Трябва веднага да се предостос от тук. Тук забранявам всякакво бомбаросване. Оставих багажа на мистер Уординг в стаята до вашата са. Надявам се, че нямате нищо против. Какво? Багажът на мистер Ернест Уординг. Разопаковал го подаде в стаята до вашата. Багажът му! Да, са. 3 куфара, 2 чанти с тоалетни принадлежности, 2 кутии за шапки и голяма кошница за провизия. Страхувам се, че не мога да оставя повече от седмица. Мериман, наредете веднага да приготвят доколката. Току-що внезапно повикаха мистер Ернест обратно в града. Слушам се. Ти си ужасен лъжен, Чак. Не са ме викали в града. Не, викали са те. Не съм чул никой да ме вика. Дългът ти на джентълмен те зове. Дългът ми на джентълмен най-малко е пречил на удоволствията ми. Разбирам те. Сесили е мил. Не бива да говориш така за мис Кардио. Не ми е приятно. На мен пък не са ми приятни дрехите ти. Толкова си смешен с тях.
Защо за Бога не се качиш да се преоблечеш? Смешно е човек да е в пълен трал, когато си на гости в къщата му за цяла седмица. На това аз му казвам гротеска. Въобще не си помисли, че ще останеш тук цяла седмица. Трябва да си тръгнеш с влака в 4:05. Въобще не си помисли, че ще те оставя да си в трал. Че какъв приятел съм тогава? Ако се преоблека, ще си тръгнеш ли? Да, ако не се бавиш. Не съм виждал някой да се облича толкова бавно, пред това без всякакъв ефект. Все пак по-добре, отколкото да съм натруфен като теб. Ако понякога съм малко натруфен, го компенсирам с това, че съм прекалено добре възпитан. Суетата ти е смешна, поведението ти е обидно, а присъствието ти в моята градина пълен абсурд. Добре, че ще си хванеш влака в 4:05. Надявам се, че ще пътуваш приятно до Лондон. Това твое така наречено бомбаросване не излезе много успешно. Аз пък мисля, че имах успех. Влюбен съм в Сесили и това е най-важно. Но преди да си ида, трябва да я видя отново и да уреда нещата за следващото бомбаросване. Ето я и нея. Идвах да поля розата. Мислиш, че си Чичо Джак? Той отиде да нареди да докарат боколката. Да набира, че вземе за себе си на приятна разходка. Ще ме изпраща. А означава ли, че трябва да се сбогуваме? Боя се, че да. Мъчително сбогуване. Винаги е много трудно да се разделиш с някой, който познаваш от сравнително кратко време. Сесили? Колко те пропата? Може да почакаме, Еримът. 5 минути. Нужно. Вярвам, Сесили, че няма да ви обида, ако призная съвсем открито и честно, че вие за мен за всяко отношение сте осезаемото олицетворение на абсолютното съвършенство. Вашата откровенност ви прави и голяма част, Ернест. Ако ми позволите, ще запиша думите ви в дневника си. Нима вие си водите дневник? Питал всичко да мога да го зърна. О, не! Това са, нали разбирате, просто записки на мислите и впечатленията на много младо момиче. Последствие предназначени за публикуване. Когато излезе като книга, надявам се да си поръчате един екземпляр. Но, Ернест, моля ви, не спирайте. За мен е удоволствие да пиша по диктовка. Готова съм да записвам още. Но, Ернест, не кашляйте. Когато човек диктува, трябва да говори плавно и да не кашля. Освен това, не знам как да запиша кашлицата ви. Сесили, откакто съзрях за първи път прелесната ви несравнима красота, дръзнах да се влюба безумно, страстно, всеотдайно, безнадежно. Не е редно да ми казвате, че ме обичате безумно, страстно, всеотдайно и безнадежно. Особено безнадежно, като че ли няма смисъл. Сесили? Колко да ви чака са? Нека дойде другата седмица по същото време, така кажи. Слушам се. Чичо Джак ще бъде много ядосен, като разбере, че ще остане до нас и следващата седмица. Чак не ме интересува изобщо. Никой на света не ме интересува, освен теб. Обичам те, Сесили. Ще се омъжиш за мен, нали? Глупавото ми момче! Та нали сме сгодени от 3 месеца? От 3 месеца? Четвъртък ще стане точно 3 месеца. А как точно се сгодихме? Ами както Чичо Джак си призна, че има по-малък брат, разгулен и безпътен, ти стана основна тема на разговорите ни с мис Призъм. А мъж, за когото се говори често, без съмнение доста привлекателен. Започваш да си мислиш, че в него все пак има нещо ценно. Смея да твърда, беше глупаво от моя страна, но аз се влюбих в теб, Ернест. Скъпа! А кога точно беше определен годешът ни? На 14 февруари. Уморена от това, че изобщо не подозираше за моето съществуване, реших да сложа край на всичко това и след дълга вътрешна борба склоних да се срещна с теб тук по това старо дърво. На следващия ден от твоя име си купих по-малко пръстенче. А ето и малката гривничка, която обвърза на вярната любов и която те обещах винаги да нося. Аз съм ти подарил това? Много е красиво. Имаш великолепен вкус, Ернест. Винаги си ми извинявала с това порочния живот. А това е кутията, в която пазя скъпите ти писма. Моите писма? Но, скъпа Сесили, аз никога не съм ти писал писма. Не ти напомня за това, Ернест. Много добре помня, че бях принудена да си пиша писма от твое име. По 3 пъти седмично, а понякога и по-често. Много бих искал да ги прочита. В никакъв случай. Биха ти повдигнали самочувствието.
Трите, които ми написа след като бях развалила годежа, са толкова хубави, че и сега не мога да поплача, като ги прочита. Нима годежът ни е развален? Да, на 22 март. Можеш сам да видиш. Днес развалих годежа си с Ернест. Мисля, че така е по-добре. Времето продължава да е хубаво. Но защо по дяволите го развали? Какво съм направил? Нищо не съм направил. Сесили, изключително съм разочарован. Особено като си има предвид, че времето е било хубаво. Но едва ли ще бъде истински годеж, ако поне веднъж не беше развален. Но аз ти простих. Още преди края на седмицата. Ти си ангел, Сесили! Милото ми романтично момче. Естествено, кадрава ли е? Да, скъпа. С малко странична помощ. Толкова се радвам. Повече няма да разваляш годежа им, нали, Сесили? След като се срещнах, едва ли бих могла. А и заради самото ти име, разбира се. Да, разбира се. Не ми се сърди, скъпи, но момичешката ми мечта винаги е била да обичам някой на име Ернест. С него има нещо, което ти вдъхва абсолютна увереност. Съжалявам всяка жена, чието съпруг не се казва Ернест. Но, скъпа Сесили, това означава ли, че нямаше да ме обичаш, ако името ми не беше Ернест? Ами какво, например? Ами, всякакво каквото ти харесва. Алжирна, например. Това име не ми харесва. Но моя малка, скъпа, сладка, любима Сесили, не виждам защо това име не ти харесва. Хич не е лошо, даже е много аристократично. Половината мъже, които отиват на съд за банкрут, се казват Алджирна. Но да говорим сериозно. Ако се казват Алджи, нямаш ли да ме обичаш? Щя да те уважавам, Ернест. Щя да се възхищавам на характера ти. Но се боя, че нямаше да мога да ти отдам неподправените си чувства. Сесили, вашия пастор има опит, надявам се, с всички църковни ритуали и церемонии. О, да! Доктор Джезбъл е много начетен. Не е написал и една книга, така че може да си представиш колко много знае. Трябва незабавно да го видя заради едно много важно кръщене. Искам да кажа по една много важна работа. О! Връщам се след половин час. Като се имах предвид, че сме сгодени от 14 февруари и чак сега те срещам за пръв път, не е ли много тежко да ми изоставаш за толкова дълго време, за цял половин час? Не може ли за 20 минути? Връщам се веднага. Колко е пламенен! Колко ми харесва косата му! Трябва да запиша предложението му в дневника си. Някаква мисъл Фейрфакс иска да се види с мистер Уординг. По-много важна работа, казват аз мис Фейрфакс. Мистер Уординг не е ли библиотеката? Мистер Уординг току-що отиде да се види с пастора. Поканете дамата да влезе. Мистер Уординг скоро ще се върне и донесете чая. Слушам. Мис Фейрфакс, вероятно една от многобройните добросърдечни възрастни дами, които сътрудничат с Чичо Джак благотворителната му дейност в Лондон. Не надвиждам такива жени. Твърде са нескромни. Мис Фейрфакс. Позволете ми да се представя. Казвам се Сесили Кърдюл. Сесили Кърдюл? Колко сладко име. Нещо ми подсказва, че ние с вас ще станем големи приятелки. Не мога да изразя колко вече ви харесвам. Даже ви обикнах. Аз никога не греша при първите си впечатления от хората. Колко мило от ваша страна, че ме харесахте, след като се познаваме от значително кратко време. Моля, седнете. Мога да ви наричам Сесили, нали? С удоволствие. А вие ще ме наричате Гвендолин. Ако желаете. Въпросът вече е решен. Надявам се. Допускам, че моментът е подходящ да споделя коя съм. Баща ми е лорд Бракнал. Най-вероятно не сте чували за него. Не съм. Извън семейните кръгове, папа за моя радост е напълно безизвестен. Мама, чието възгледи за възпитанието са забележително сурови, ми е създала едно изключително силно късогледство като част от системата й. Така че, нали не възразявате, ако погледна през лорнето? О, разбира се, Гвендолин. Обичат да ми гледат. Тук сте на гости, ти полагам? Не, аз живея тук.
Така ли? Навярно с вашата майка или някоя друга възрастна роднина. Аз нямам майка, нито никакви роднини. Наистина ли? Скъпият ми настойник с помощта на мис Призъм се взел с тежката задача да се грижи за мен. Вашият настойник? Да, аз съм повереница на мистер Уърдинг. Много интересно. Не ми е казвал, че има повереница. Много е потаен. Със всеки час ставам все по-интересен. Не съм сигурна обаче, че новината ми изпълва с искрено чувство на задоволство. Сесили, аз много ви обичам. Хареса ви в мигът, в който се запознахме. Но да се признаете, сега когато узнах, че сте повереница на мистер Уърдинг, не мога да не изразя желанието си да сте малко по-възрастна, отколкото изглеждате и не толкова привлекателна. Всъщност, позволете ми да бъда откровенна. Моля, кажете, когато някой има да казва нещо неприятно, той задължително трябва да е прям. Ами да се призная съвсем откровенно, Сеси. Бих желала да сте поне на 45 и повече от обичайно грозновата за вашата възраст. Ернест е изключително почтен по характер. Той е самото олицетворение на порядъчността и честността. Изневярата е толкова допустима за него, колкото и лъжата. Но дори мъже с възможно най-високо морално поведение са изключително податливи на въздействие, което им оказват физическата прелест на жените. Не ви разбрах, Гуендолин. Ернест ли казахте? Да. Но мистер Ернест Уърдинг не е моят настойник. По-големият му брат, той е настойникът ми. Но Ернест не ми е казвал, че има брат. За съжаление, те отдавна не са в добри отношения. Това обяснява нещата. И като се замисля, не познава мъж, който да говори за брат си. За повечето от тях, темата е неприятна. Сесили, голямо време смъкнахте от мен. Почти се бях притеснила. Би било ужасно, ако някоя сянка помърчи приятелството ми. Но вие напълно ли сте убедени, че мистер Уърдинг не е вашият настойник? Напълно съм сигурна. Всъщност, аз ще бъда негова настойница. Какво казахте? Скъпа Гуендолин, няма причина да го крия. Малкият вестник на графството със сигурност ще го отбележи следващата седмица. Мистер Уърдинг и аз сме сгодени. Скъпа мисис, аз се съмнявам, че тук има някакъв проблем. Мистер Уърдинг е сгоден за мен. Съобщението ще излезе Morning Post най-късно в събота. Мисля, че грешно сте разбрали. Ернест ми направи предложение точно преди 10 минути. Действително, много любопитно. Но той направи предложение на мен вчера в 5:30. Ако искате да се убедите, че е вярно, моля, погледнете. Никога не пътувам без дневника си. Човек винаги трябва да има нещо приятно за четене във влака. Скъпа мис Кърдю, съжалявам за разочарование, но аз първа имам правото да претендирам да бъда негова избранница. Ужасно би ме притеснило да ви причинявам душевни тързания. Но искам да ви кажа, че след като Ернест ви е направил предложение, той е сменил мнението си. Ако горкият човек попадна в някакъв глупав капан, считам за свой дълг да го освободил от него незабавно, без колебание. Какъвто и злощастен капан да се е забъркал моят любим, никога няма да го отреквам за това, след като се оженя. Да не ви да намеквате, мис Кърдю, че аз съм този капан. Ставате нахална. В такъв случай за мен ще бъде не само морално задължение, но и удоволствие да ви кажа всичко, което мисля. Да не искате да кажете, че аз съм подмамила Ернест да се оженим. Как смеете? Сега не е момент да се прикривате с фалшивата маска на куртуазията. Когато видя лопата, наричам я с истинското име. Драго ми е да споделя, че никога не съм виждала лопата. Съвсем очевидно, че се движим в напълно различни обществени кръгове. Да сервирам ли чая? Да, както обикновено. Градината ви е много добре поддържана, мис Кърдю. Радвам се, че ви харесва, мис Ферфакс. Мислех, че в провинцията изобщо нямат цветя. Тук цветята са колкото хората в Лондон. Изобщо ми е необяснимо как някои хора успяват да живеят изобщо в провинцията.
Говоря за тези, които представляват нещо. Не за някакви си нищожества, разбира се. Провинцията му тъкчава до смърт. На това вестниците му казват с скотопанска депресия, нали? Аристократията често страда от нея в момента. Почти има епидемия, както подразбирам. Искате ли чаша чай, мис Ферфакс? Да, благодаря. Отвратително момиче. Но какво да направим? Аз имам нужда от чай. Захар? Не, благодаря. Захарта вече не е модерна. Кейк или филия с масло? Филия с масло, моля. В модерните домове не се поднася вече кейк. Подайте това на мис Ферфакс. Напълнили сте ми чаят с захар. И въпреки, че ясно ви помолих за филия с масло, дали сте ми кейк. Известно е колко благонравна и изключително кротка по характер съм. Но ви предупреждавам, ми скърби, че отивате твърде далеч. За да спася моят клет и довършив любим, от машинации на други момичета като вас съм готова да отида на края на света. Още щом ви срещнах, изпитах недоверие към вас. Усещах, че сте хитра и лицемерна. Никога не греша в преценката си. Първите ми впечатления за хората са винаги точни. Страхувам се, мис Ферфакс, че злоупотребих драгоценното ми време. Предполагам, че имате и други визити от подобен характер в графството. Ернест! Мой единствен Ернест! Гвендолин, скъпа! Един момент, Ернест. Ти изгоден ли си за тази млада дама? За скъпата малка Сесили? Не, разбира се. Как можа да хрумне това в прекрасната ти главица? Благодаря, може да ме целуниш. Знаеш си, мис Ферфакс, че има някаква грешка. Джентълменът, чиято ръка е около кръста ви, е моят настойник, мистер Джон Уърдинг. Какво казахте? Бачиче Джак. Джак! О! Ето го и Ернест! Моя единствена любов! Един момент, Ернест! Или ми казвам, изгоден ли си за тази млада дама? За коя млада дама? Господи, Гвендолин! Да, за Бога, Гвендолин. Точно Гвендолин имах предвид. Разбира се, че не. Как е хрумнало това в прекрасната ти главица? Вече може да ме целунеш. Знаех си безхътно, че има някаква грешка. Джентълменът, който сега ви прегръща, е моят братовчет Алджернон Монкрив. Алджернон Монкрив? Ти Алджернон ли се казваш? Не мога да го отрека. А твоето име Джак ли е наистина? Да. Бих могъл да отрека. Всичко бих могъл да отрека. Но аз наистина се казвам Джак. От години. Ние сте ужасно знамени. Моя малко момче, Сесили. Моя клета на ранена Гвендолин. Ще ме наричаш своя сестра, нали? Имам един въпрос, който искам да задам на настойника си. Правилно. Правилно, мистер Уърдинг. Искам да ви попитам нещо много важно. От вашия отговор зависят много неща. Къде е вашият брат Ернест? Ние двете сме сгодени за брат и Ернест. И затова за нас е от изключително значение да знаем къде е той сега. Гвендолин, Сесили, изключително неприятно ми е, че ме принуждавате да кажа истината. Случва ми се за пръв път в живота, затова е толкова мъчително. Но трябва да ви призная, че аз нямам брат Ернест. Въобще нямам брат. Никога не съм имал и въобще не възнамерявам да имам брат. Нямате брат? Никакъв. И никога не сте имали? Никога никакъв брат. Всичко е съвършено ясно, Сесили. Никой от нас не е сгодена. Не е ли много тежко, младо момиче, да изпадне в такава ситуация? Нека влезнем в къщата. Не вярвам да ни последват вътре. Да, мъжете са такива страхливци. На тази ужасна бъркотия ли казваш бамбаросване? Да, чудесно бамбаросване съм казал. Не позволявам тук никакво бамбаросване. Не говори безмислици. Всеки има право да бомбаросва където пожелая. Всеки сериозен бомбарист го знае. Сериозен бамбарист! Господи! Ами, човек трябва да е сериозен към нещата от живота, ако иска да се забавлява. Аз съм сериозен в бомбаросването.
А към какво си сериозен ти, нямам и най-малката идея. Може би към всичко. Колко банално. Единственото ми удовлетворение от проклетата история с бомбаросването, че твоят приятел бомбари рухна. Сега вече няма да можеш да ходиш така често в провинцията и това ще ти се отрази много добре, Алджи. Доколкото знам, и твоят брат го сполетя същата съдба. Нали така, скъпи ми Джак? Вече няма да можеш да отскачаш до Лондон толкова често, какъвто беше отвратителният ти навик, което на теб също няма да се отрази зле. Колкото се отнася до поведението ти към мис Кърдю, мисля, че е неуместно да лъжеш това мило, чувствително и невинно момиче. Да не говорим, че ми е повереница. Аз пък не намирам никакво оправдание да лъжеш една образована, изискана и умна млада дама като мис Ферфакс. Да не говорим, че ми е братовчетка. Просто искам да се сгодя за Гвендолин, това е всичко, обичам я. А пък аз искам да се сгодя за Сесили. Обожавам я. Наистина нямаш никакъв шанс да се сгодиш за Сесили. Не мисля, че и за вас с мис Ферфакс има надежда да се съберете. Това не е твоя работа. Ако беше моя работа, нямаше да говоря за това. Не е възпитано да говориш за работата си. Само застрахователните агенти го правят. То на вечер. Не мога да разбереш как можеш да седиш и да ядеш кифлички, след като сме в такава беда. Ами, не мога да ям кифлички, когато съм развълнуван. Кифлички седят спокойно. Иначе ще се изпомажа с масло ръкавелите. Искам да кажа, пълно безобразие да седиш и да ядеш кифлички. Трябва да си тръгваш, Алджи. Не мога да си тръгна, преди да си ми предложил вечеря. Никога не си тръгвам без да съм вечерял. Не е редно. Само вегетарианците го правят. Освен това се оговорих с доктор Чезъбъл да ме кръсти в 6 без 15 с името Ернест. Скъпи ми Алджи, трябва да се откажеш от тези глупости. Аз още днес сутринта се отговорих с доктор Чезъбъл да ме кръсти в 5:30. Ще приема, разбира се, името Ернест. Гвендолин го харесва. Не можем да се кръстим и двамата и Ернест невъзможно е. Аз имам пълното право да бъда кръстен. Не съществуват никакви доказателства, че някой ме е кръщавал. Според мен, аз и според доктор Чезъбъл, напълно е възможно въобще да не съм бил кръстен. При теб случаят е съвсем друг. Ти си кръстен. Да, но преди много години. Да, но си кръстен. Точно така. И знам, че организмът ми може да го понесе. Ако не си сигурен, че си бил кръщаван, е опасно да рискуваш сега. Може да се отрази зле. Надявам се не си забравил, че един твой близък роднина бе сполетян от остра простуда в Париж. Но ти самият каза, че острата простуда не е наследствена. Тогава не беше, сигурен съм, но смеят да твърдят, че сега е. Науката напредва изключително бързо. Алджернан, трябва веднага да се тръгваш. Не можеш да останеш повече тук. Защо не си тръгваш? Още не съм си изпил чая, а има още една кифличка. Някакви чувства за срам. Я ли се кифлиш? Това ми прилича на разкаяние. Май изобщо не ни забелязва. Защо не се изкашляш? Не се кашля. Гледат ни каква наглост. Приближават се. Колко са самонадеяни. Да запазим гордо мълчание. В случая най-добре да направим така. Гордото ни мълчание като че ли има много неприятен ефект. Много неприятен, действително. Но ние няма да ги заговориме първи. В никакъв случай. Мистер Уърдинг, искам да ви попитам нещо. От вашият отговор зависят много неща. Гвендолин, колко си разумна. Мистер Вон Крик, бихте ли ми казал, защо се представите на брат на моя настойник?
за да има възможност да се запознае с вас. Каквото задоволителен отговор, нали? Стига да може да му се вярва, скъпа. Не вярвам, но това не променя красотата на отговора му. Права сте. При изключително важните въпроси от значение стилът, неискреността. Мистер Уърдинг, а вие какво обяснение бихте дали? Защо лъжите, че имате брат? Да не би, за да си осигурите възможност да идвате в града и да ме виждате колкото се може по-често. Нима се съмнявате, че е друго, мис Ферфакс. Имам дълбоки съмнения по въпроса. Но възнамерявам да ги потисна. Моментът не е подходящ да бъдем скептици като немците. Обясненията им звучат много правдоподобно. Особено това на мистер Уърдинг. Съдържа в себе си истина. Повече от доволна съм това, като мистер Монкриф каза. Само гласът му е нужен да ми вдъхне пълна увереност. При това положение, мислите ли, че можем да й простим? Да. Впрочем, не. Права сте! Има принципни въпроси, за които не трябва да се отстъпва. Коя от двете ще им го каже? Задачата никак не е приятна. Не може ли да говорим и двете едновременно? Чудесна идея! Аз и без това обичам да говоря едновременно с другите. Да дам ли така? Вашите имена все още са непреодолима пречка. Това е всичко. Нашите имена? Това ли е всичко? Та ние ще бъдем прекръстени днес след обед. Заради мен си готов да се подложиш на такава ужасно нещо. Готов съм. За да ми достави задоволствие, си готов да се изложиш на такова страшно изпитание. Готов съм! Колко е хубаво да се говори за равенство между половете. Що се отнася до саможертвата, мъжете далеч ни превъзхождат. Така е. Мъжете понякога проявяват такава физическа смелост, за която ние жените не знаем абсолютно нищо. Скъпи! Скъпа! Леди Брак. И там, добра. Гуендолин, какво означава това? Ами аз изгодих за мистер Уърдинг, мама. Това е. Ела тук. Седни. Хайде по-бързо. Известен сър за внезапното бягство на дъщеря си от доверената й прислужница, чийто език развързах с помощта на дребна сума, дотък си я последвах тук с един товарен влак. Нещастният и баща, драго ми е да го съобщя, е с впечатлението, че тя в момента е на някаква необичайно дълга лекция към университетския задочен курс за влиянието на постоянните доходи върху мислене. Няма никакво намерение да го извеждам от заблуждение. Впрочем, никога не съм довадила от заблуждението му по какъвто и да било въпрос. Но разбира се, на вас трябва да ви бъде пределно ясно, че от сега нататък всякакви отношения с дъщеря ми трябва да бъдат прекратени. По този въпрос, както впрочем и по всички останали въпроси, съм категорична. Аз съм сгоден за Гуендолин, леди Бракнел. Нищо подобно, сър. А сега, Алджернън? Мога ли да знам дали вашия болен приятел Бъмбъри живее в тази къща? Не, Лели Огъста, Бъмбъри не живее тук. Той е някъде другаде. Всъщност, Бъмбъри е мъртъв. Мъртъв? Кога умря? Очевидно смъртта му е доста ненадейна. Опих го днес след обед. Искам да кажа, Бъмбъри умря днес след обед. И от какво умря? Той ли? Рухна с гръм и трясък. Рухнал с гръм и трясък ли? Жертва на революционен бунт ли е станал? Не подозирах, че мистер Бъмбъри е намесен в социални дела. Ако е така, добре е бил наказан за болестта си. Искам да кажа, Лели Огъста, че Бъмбъри бе разкрит. Лекарите разкриха, че Бъмбъри не може да живее повече и Бъмбъри умря. Това искам да кажа. Явно е имал голямо доверие на лекарите. Радвам се все пак, че е предприял нещо конкретно според правилните лекарски навъци. А сега, като се освободихме вече от този мистер Бъмбъри, мистер Уърдинг,
Мога ли да ви попитам, коя е младата особа, чиято ръка моят племенник Алджернън държи по един съвсем нежелателен начин? Тази дама е мис Сесили Кардио, моята повереница. Аз съм сгоден за Сесили, леле Огъста. Аз и мистер Мухрис сме сгодени, леди Браунъл. Какво казва? Не знам дали въздухът в тази част на Хертфоршир действа омайващо, но струва ми се броят на годежите надвишава нивото, което статистиката отчита. Едно предварително проучване от моя страна не би било излишно. Мистер Уърдинг, да ви попитам, мис Кардю свързана ли е по някакъв начин с големите железопътни гари на Лондон? Питам просто за мое сведение. До вчера изобщо не знаех, че съществуват личности или семейства, които по някакъв начин са свързани с големите гари. Мис Кардио е внучка на покойния мистер Томас Кардио. Белгрейв Скуер 149, югозапад. Джървис Парк Доркинг, Съри и Спорън Файшър, Северна Британия. Не звучи съвсем неубедително. 3 адреса винаги внушават спокойствие. Ако и да са на търговци. Но как да знаем, че са достоверни? Запазил съм грижливо дворцовият указател за периода на ваше разположение, леди Бракнъл. Срещала съм странни грешки в този източник. Семейните адвокати на мис Кардио са господата Маркби, Марби и Марби. Маркби, Марби и Марби? Фирмата е с много добра репутация в гилдията. Както съм чувала, един от господата Марби често е канен на вечери във висшето общество. Всичко до тук ме задоволява. Изключително мило от ваша страна, леди Бракнъл. Притежавам също така, ще се зарадвате да го разберете, удостоверенията за раждането на мис Кардио, за кръщането, магаришката кашлица, вписването в указателя, вакцинацията, първото причастие и дребната шарка английската и, разбира се, специално за вас немската разновидност. Живот пълен с събития. И твърде много вълнение за едно младо момиче. Аз самата не подкрепям преждевременното натрупване на жизнен опит. Гуендолин, хайде скъпо, време е да вървим. Нямаме нито минутка за губване. Преди това само да ви попитам, мистер Уърдинг, мис Кардю състоятелна ли е поне малко? Само 130 000 лири в облигации, това е всичко. Приятен ден, леди Бракнъл, радвам се, че се видяхме. Един момент, мисля. 130 000 лири. И в облигации. Сега виждам, че мис Кардю е една привлекателна млада дама. Малко момичета в наши дни притежават действително стабилни качества. И то качества, които не само не се променят с времето, а се увеличават. За съжаление, живеем доста повърхностно. Ела насам, скъпо дете. Прелесно дете. Колко е сепла роклята ти. И косата ти е както природата я е създала. Но скоро ще променим всичко. Една доста опитна френска камериерка може да постигне изумителни резултати за кратко време. Спомням си, че препоръчах такава една камериерка на младата леди Лансинг и след 3 месеца собствения и съпруг не можеше да я познае. А след 6 месеца вече никой не можеше да я познае. Бъди така добра да се обърнеш, скъпа. Не така, исках в профил. Да, както и очаквах. В профила ти има данни за успех в обществото. Двете слаби места на нашето време са липсата на принципи и липсата на профил. Повдигни малко брадичката, скъпа. Точно така. Осанката ти зависи от начина, по който държиш брадичката си. А в днешно време държат твърде високо. Алджернън? Далее, Аугъста. В профила на мис Кардю има данни за успех в обществото.
Сесили е най-прелесното, най-очарователното и най-красиво момиче на света. Пукната пара не давам за успеха в обществото. Не бива да говориш с неуважение за обществото, Алджерн. Само хора, които не успеят да попаднат в него, говорят по този начин. Скъпо дете, нали знаете, че Алджерн не притежава нищо друго, освен дълговете си? Но аз по никакъв начин не подкрепям браковете по смет. Когато се омъжвах за лорд Бракнъл, нямах дори пукнато пение. Но нито за момент не съм позволила това да бъде пречка по пътя. Няма как. Давам ви съгласието си. Благодаря, Леди Огъста. Сесили, можеш да ме целуваш. Благодаря, Леди Бракнъл. И вече можеш да ме наричаш Леля Агъста. Благодаря, Леди Огъста. И най-добре е да направим сватбата веднага. Благодаря, Леди Огъста. Откровенно казано, аз съм против дългите годежи. Те позволяват на младите да опознаят характерите си преди сватбата. Което не е препоръчено. Извинете, че прекъсвам разговор, Леди Бракнъл, но тук и дума не може да става за годеж. Аз съм настойникът на мис Кардю и тя не може да сключи брак без моето съгласие, докато не навърши пълнолетие. Отказвам да дам съгласието си. С какво основанието смея да го питам? Алджернън е много добра. Бих казала, отлична партия за женитба. Той няма нищо зад себе си, но изглежда като човек, комуто всичко е предостатъчно. Какво повече може да желаем? Изключително ми е неприятно, че трябва да споделя с вас, мис Бракнъл, леди Бракнъл, но намирам вашият племенник за несериозен. Несериозен? Мой племенник Алджернън? Не възможно. Той е оксфордски възпитан. Не може да става и дума за този въпрос. Вчера, докато бях на кратка визита в Лондон по личен въпрос, той се е вмъкнал в къщата ми, представяйки се за мой брат. Под измислено име е изпил, току-що икономът ме уведоми, една бутилка Перие Жуе Брут 89-та. Това вино бях запазил специално за себе си. Но да продължим с безобразията му. Само за един следобед успя да разколебая чувствата на единствената ми повереница. След това стана за чай, без да бъде поканен и изяде всичките кифлички. А това е още по-възмутително, след като много добре знае, че аз нямам брат. Никога не съм имал и въобще не възнамерявам да имам брат. Аз лично го съобщих вчера следобед. Скъпо дете, на колко години си скъпо? На 18. Но на вечерните приеми се представям за 20 годишна. Абсолютно права си за тези малки промени. Що се отнася до възрастта й, жената не бива да бъде конкретна. Що за излишен педантизъм? На 18, но се приема за 20 на приема. Не е далеч времето, когато ще навърши пълнолетие и ще се освободи от ограниченията на настойничество. Така че, всъщност съгласието на твой настойник няма чак такова голямо значение. Извинете, че отново ви прекъсвам, леди Бракнъл, но считам за необходимо да ви уверя, че съгласно завещанието на дядо й, мис Къртю стъпва в пълнолетие на 35. Не приемам това за законно възражение. 35 е една привлекателна възраст. Лондонското общество е пълно с жени с аристократичен произход, които по собствено желание остават с години на 35. Леди Дъмбълтън, например. Тя продължава да твърди, че е на 35, макар че преди доста години не върши 40. Не виждам защо нашата Сесили да не бъде тогава още по-прекрасна, отколкото е сега. А и през това време състоянието ще се увеличи значително. Алджи, би ли ме чакала, докато стана на 35? Знаеш, че ще го направя, разбира се. Вътрешно го усеща, но не бих чакала. Мразя да чакам. Аз самата не съм точна, но да чакам другите ненавиждам. В никакъв случай не бих чакала до 35 да се омъжа. Тогава какво ще правим, Сесили?
Не знам, мистер Мокри. Скъпи мой мистер Уорд, тъй като мис Кърдю заяви категорично, че не може да чака да навърши 35, констатация, която според мен издава нетърпеливост на характера, бих ви помолила да преосмислите решението си. Колко мило от ваша страна, леди Бракнел, но въпреки това отказвам да дам съгласието си. Съжалявам, но ако вие смятате да се ожените за Гуендолин, това е абсолютно невъзможно. Аз... Въпросът е изцяло във ваши ръце, леди Бракнел. Ако ми разрешите да се оженя за Гуендолин, аз ще дам съгласието си вашият племенник да сключи брачен съюз с моята повереница. Това е абсолютно невъзможно. В такъв случай и 4 ни ще бъдем обречени на безбрачие. Аз не си представям така съдбата на Гуендолин. Алджърнън, разбира се, не решава само за себе си. Хайде, скъпа, време е да вървим. Изпуснахме 5, поне 6 влака. Ако изпуснем още един, ще трябва да водим не особено приятен ни разговор на кара. Всичко е готово за кръщенетата. Какви кръщенета са? Не е ли малко преждевременно? Но тези двама господа изявиха желание за незабавна кръщавка. На тяхната възраст идеята е смешна и безбожна. Алджърнън, забранявам ти да се кръщаваш. Да не съм чула повече за подобно удори. Лорд Бракнел ще бъде много недоволен, ако разбере как си прекарваш времето и как си спендваш парите. Да разбирам ли, че тази се вода? Няма да има кръщенета. При това развитие на нещата, доктор Чезубъл, не намирам, че кръщенетата ще имат някаква практическа стойност за нас. Тъжно ми е да чуя подобно отношение, мистер Уорди. Отношение, което намирисва на еретическите възгледи на анабаптистите. Възгледи, които аз съм описал в моите 4 непубликувани проповеди. Но тъй, като състоянието на духа ми в момента е определено светско, аз смятам да се върна незабавно в църквата. Току-що Христанът ми уведоми, че мис Призъм ме очаква в вестиария от час и половина. Мис Призъм? Добре ли чух? Да. Че ли казахте мис Призъм? Да, леди Бракнел, на път съм към нея. Позволете да ви задържа за момент. Въпросът може да се окаже от първостепенно значение за лорд Бракнел и мен. Тази мис Призъм не е ли една слабо образована жена с отблъскваща външност? Но тя е най-културната сред дамите. Самото превъплъщение на пръдъчността. Очевидно става въпрос за същата особа. Какво положение заема тя във вашия дом? Аз съм ерген, госпожа. Мис Призъм, леди Бракнел, в последните 3 години е била високо ценена компаньонка и гувернантка на мис Кърдю. Независимо какво чувам да казват за нея, трябва да я видя незабавно. Изпратете да я повикат. Приближава се, близо е. Казаха ми, че ме чакате във вестиария, докторе. Чаках ви там час и 45 минути. Призъм? Ела тук, Призъм. Призъм, къде е бебето? Преди 38 години вие, Призъм, напуснахте дома на лорд Бракнел с поверената ви детска количка, в която имаше бебе от мъжки пол и повече никога не се върнахте. След 3-седмично щателно издирване на лондонската полиция, количката беше открита в полунощ на отдалечен ъгъл на Бейсуотър. В нея беше намерен ръкопис на роман в 3 части с отвратителна сантименталност, надвишаваща обичайно. Но бебето не беше там. Призъм, къде е бебето? Леди Бракнел, срамувам се да се призная, но не знам. Само ако знаех. Фактите по случая са следните. Сутринта, в деня, за който току-що споменахте, бях приготвила бебето да изведа на разходка в количката, както обикновено. Имах у себе си една стара, но широка чанта, която възнамерявах да сложа ръкописа на литературното произведение, което бях написала в малкото си свободни часове. В един момент на разсеяност, никога не бих си я простила,
съм сложила ръкописа в количката, а бебето в чанта. А къде оставихте чантата? Не ме питайте, мистер Уърдинг. Мис Призъм, този въпрос е от съдбоносно значение за мен. Моля ви, отговорете. В чакалната на една от големите гари в Лондон. Коя гара? Виктория. Линията за Брайтън! Ще се оттегля в стаята. Гвендолин, чакай ме тук. Ако не се забавиш, скъпи, ще те чакам цял живот. Според вас, какво означава това, лейди Бракнел? Страхувам се дори да си го помисля, доктор Чезебел. Едва ли е необходимо да ви казвам, че странните съвпадения в благородническите семейства са недопустими. Считат се за непочтени. Чичо, чакай да обичайно възбуден. Настойникът ти е много емоционален по природа. Мис Призъм, това ли е чантата? Вижте, е хубаво, преди да отговорите, от вашият отговор зависи съдбата на много хора. Да, майче е моята. Ето следите от катастрофата с Омнибуса на Гауър Стрит. В добрите ми младежки години. Ето и петното от безалкохолната напитка. Това стана в Лемингтън. Тук са и моите инициали. Бях забравила, че в един момент на чудато настроение бях поръчала да ми ги гравират. Чантата несъмнено е моята. Така се радвам, че си я намерих. Толкова ми липсваше през всичките тези години. Мис Призъм, не само чантата си намерихте. Аз съм бебето, което сте оставили в нея. Вие? Да, мамо! Мистер Уърдинг? Аз съм неомъжена. Неомъжена? Не отричам, това е сериозен удар за мен. Но кой може да вини някой, който е страдал толкова години? Нима можем да съдим мъжете по един закон, а жените по друг. Мамо, прощавам ти! Мистер Уърдинг, тук има някаква грешка. Ето това е дамата, която ще ви каже кой сте вие всъщност. Лейди Бракнел, не обичам да ме приемат за любопитен, но бихте ли ми казала кой съм аз? Страхувам се, че новината, която трябва да ви съобща, няма да ви зарадва. Вие сте син на моята бедна сестра, мисис Монтриф, и следователно по-голям брат на Алджернън. Брат на Алджи! Значи все пак съм имал брат. Винаги съм казвал, че имам брат. Сесили, видя ли, че имам брат? Алджи! Гвендолин, моят безпътен брат. Мис Призъм, моят брат безделник. Доктор Чезебел, моят порочен брат. Алджи, ти никога не си се отнасял с мене като към твой по-голям брат. Признавам, скъпи приятелю, започнах едва от днес. Положих всички усилия, въпреки че нямам необходимия опит. Единствен мой, но ти кой си всъщност? Как е името ти, сега когато се оказа, че си вече друг? Господи, съвсем забравих за това. Предполагам, че решението ти за това как да се казваме окончателно, нали? Никога нищо не променя, освен чувството си. Гвендолин, толкова си благородна. Трябва да решим този въпрос още веднага. Лейди Бракнел, когато мис Призъм ме е оставил в чантата, бил ли съм вече кръстен? Всеки разкош, който можеше да се купи с пари, ти беше щедро подсигурен от любящите ти и всеотдайни родители. И това включва и кръщакането. Този въпрос вече е уреден. С какво име са ми дали? Всичко съм готов да приема. Като първороден син беше кръстен на името на баща ти. Да, и какво беше то? Сега не мога да си спомня какво беше името на генерала, но със сигурност знам, че се казваше някак. Приемам, че беше малко ексцентричен, но само в последните години, заради индийския климат, брака, храносмилането и други такива. Алджи, ти поне не си ли спомняш как се казваше баща ни? Скъпи приятел, аз дори не съм говорил с него. Умрял преди да навърши годинка. Леле, огъста. Предполагам, че името му го има в военните регистри от това време. Генералът беше пацифистски настроен, като изключим, разбира се, семейния живот. Но съм сигурна, че името му фигурира в някой от военните регистри от онова време.
Аз имам военните регистри от последните 40 години. Трябваше по-внимателно да се занимавам с чудесните архиви. Генерали! Малъм, Моксбъм, Магли, какви ужасни имена! Маркби, Миксби, Мопс, Монкри, лейтенант 1840, капитан, полковник, генерал 1869, кръщелно име Ернест Джон! Сега си спомням, че Ернест беше името на генерала. Знаех си, че имам особена причина да не харесвам това име. Нали ти казах, Гвендолин? Името ми е Ернест. Ами то наистина се оказа Ернест. Искам да кажа, съвсем нормално е да е така. Единствен мой Ернест. От самото начало бях сигурна, че не можеш да имаш друго име. Скъпо моя, за един мъж е ужасно да разбере, че цял живот е казвал истината. Ще ми простиш ли? Прощавам ти, защото съм сигурна, че ще се поправиш. Любимо моя! Летишия, стигнах до извода, че писанията на ранно християнската църква са изтълкувани погрешно. Ще станеш ли моя съпруга? Фредерик, най-накрая! Сесили, най-накрая! Гвендолин, най-накрая! О, напротив, леле Огъста. Чак сега разбрах колко е важно да бъдеш сериозен.